Здрасти, мамо! На слука! Благодаря, Рита! Весели игри с Осмо! Не си мисли, че не знам за странния ви приятел от пощата. Стига си махал! Мама е намислила нещо и съвсем не отива за риба. Доказателство! Мама си е забравила тъкъмите за риболов на лед. Девето доказателство. Картината, където крие амулета си, няма го. Добре, чакай малко. Мисля, че пропусна няколко доказателства от първо до девето. Поне се опитай да следваш моята дива конспиративна теория. Аз мога. Сержант Макети работи по случая. Съжалявам, че закъснях за купона. Трябваше да разнеса много писма. Дай насам, искам да огледам това отблизо. По-хубаво. По-ясно. По-ярко! Опа, ума щупи хуликата. Уха, Гус, ти си голям детектив. Това е карта на планината на страхотиите. Но защо е на мама? Понякога е шантава. Помниш ли, че се мислеше за чудовище? До сега в неудържимият жълт йети. Майката на Рита призова съвета на чудовищата. Или поне така си помислихме. След това се държеше странно и очите й бяха червени. Тя каза, че това са контактни лещи. Но какво знаем наистина за Лейди Лидия? Това истинското и име ли е? Тя се казва просто Лидия. Ще я намерим и ще разберем какво крие. Уоу, звучи ми като приключение. Да вървим на приключение. Но първо трябва да разнеса пощата. Уоу! Наистина ли мислиш, че майка ти е чудовище? Не знам, но ако е така, аз съм половин чудовище, а ти четвърт чудовище. Добре, картата води до тук. Чакайте, знам това място. Емер, здравей, Рита! Гаргата, мамо! Искате ли пресни гъбки? Какво правите тук? И то заедно! Хайде да го обсъдим на обяд. Осмо, не си играй с храната. Сигурен съм, че храната си играе с мен, Лелю Лидия. Е, Рита, трябва да ти призная нещо. Да, ти си чудовище, знам. Следващият въпрос. Защо не си ми казвала? Стига глупости, не съм чудовище. Но съм отгледана от чудовища. Вярно е. Израснахме заедно, когато Лидия беше малка. Дори си разменяхме дрехите, но аз не носех. Сигурно се чудите, защо съм тук. Как не си ми казвала за другото си семейство? Това не е грозна тайна, а много готина тайна. Но вие също пазите в тайна, че вашият приятел е Йети. Моля ви, кажете ми, кой е това? Забравил си си маскировката. Станал си доста небрежен към маскировката си, Густав. И също така знам за гостуването на разменни начала между теб и Емер, Рита. До сега в неудържимият жълт йети. Рита и Емер размениха домовете си, но майките им изглежда са знаели. Аз завиждах, защото Емер имаше по-хубава маскировка от мен. После Рита подивя напълно. Тя намжеше като чудовище! Густав, престани да разказваш! О, съжалявам. Опитвам се да помня всичко. Всички тези тайни и лъжи ще ми изпържат мозъка.